Какво е Приднестровие? Приднестровската Молдовска република е самопровъзгласила се държава в източната част на Република Молдова. Тя е провъзгласена за независима държава на 2 септември 1990 година. През 2005 година Молдова със закон обявява автономия на региона. От 1990 до 1992 година там дори има война. Причината за обявяването на нейната независимост е, че след разпада на Съветския съюз, руснаците в този регион не искали да са част от Молдова. През 2006 година там е имало референдум, на който по-голямата част от населението на Приднестровието е гласувало за независимост на региона и после да се присъедини към Русия. Другите държави обаче не признават резултатите.